компанията. Това са обжето думи, свързани с това какво нас ни вълнува страшно много. Концепцията на компанията е свързана с това да се забавляваме и да инвестираме времето си в това да откриваме нови начини, да се справим с проблемите. Тъй като прекараме по-голямата част от живота си в офиса, сме решили, че всичко ще бъде отворено и опитно. Наши служители, които по-късно ще може да чуете в друга тема, ще могат да потвърдят каква е политиката на фирмата. И всъщност при нас няма нищо твърдо, всичко е плаващо, въпрос е да креативна свобода и да се постигат максимални резултати. Забавляваме се изключително много, играем непрестанно и това ни да продължаваме. Да си губим време като 18 часа в офиса. Това са услугите, които извършваме. Гледаме да се ограничаваме, да разширяваме системата постоянно. От тази година вече започваме да работим на западни пазари. Рекламата сега ще покаже специално за някой, който е партньор и той изискваше от нас флуидна реклама за един месец с референция от студията Камило. Това са неща, които в по-предишни години се демонстрирали характер анимации. Те са наша голяма сила, но в момента сме оставили много даден план, тъй като инвестираме страшно много в DFX. Това е реклама. Тази реклама е реализирана в рамките на месец, може би това се гледа да е много, още от двама човека. Моят сътрудник Александър Песцов и аз, като той направи част от анимации, аз направих анимациите и общо взето нямаше как да се позволим по-голям екип от хората, тъй като и хората естествено нормално са много интересни. Така че ние трябваше да решим проблема как да направим рекламата за един месец от двама човека и тя да бъде колкото може по-близко до фотореализма. Естествено, тя няма 100% фотореалистична, няма как и да бъде, но трябваше да се доближим максимално. Това, което установихме в нашата работа е, че всъщност загубата на време за research и development, която много често в България се смята загуба, всъщност не е никаква загуба и ние загубихме половината от този срок. Всъщност в research тестове и правим всякакви видови експерименти, включая и система на флуиди. Тъй като това, което виждате в момента е смесица реално между заснет флуид, симулиран такъв в BioFlow и скулптуриране. Много често използваме техниката за скулптуриране, ние реално се скулптурираме флуида, за да постигнем този характерен вид, който има върху ръба на флуида, който няма как да се получи иначе. Има някои плъгини за RealFlow Post-Mechanics, които го правят, но това се in-house компания, която се притежава на този плъгин, не го продават по никакъв начин. Единството, което може да се направи е да се поръча на тази компания и никога не е същото, защото има флуктуации по ръба на видео. Който се занимава в реалната с флуидна симулация на такъв скил, знаете, реално флуктуации на Acceleration на Mesh. Започнахме да изследваме първо най-различни проблеми, свързани с инструментите, които искате да направим в нас да бъдат флуиди, как да изглеждате визуално, те как изглеждат реалните коне. И всъщност сблъскахме се с проблема с това, като направим този стъклен конфликт, изглежда много абсурдно. Тъй като ако беше в някаква друга течност, както да кажем шоколад, ще е по-добре, но в случай те искаха да бъде вода, даже не беше и бира, защото всъщност характерно подари на бира е, че тя направи някаква много специална вода. След като изследвахме доста компоненти на конете,